мазест, будки с мазнастънтес. Децата от 4-ти клас с ръководители Зейджан Халил и Монка Добрева ще ви представят великденски неволи. Фризьорски салон са много любезни и сръчни. Да, непременно иди. Аз току-що се връщам от там. Много съм доволна. Хайде, чао! Леле, колко работа имам. Трябва да пусна пералнята, прахосмокачката, съдомялнята. Всичко ме чака. Ами яйцата? Утре е Великден, а те още не са поети сами. А днес още не съм успяла и Фейсбука да се проверя. Нямам време за нищо. Пешо! Пешо! Къде си, бе? Какво си се развикала? Какво си се развикала? Да няма пожар? По-лошо! Ти знаеш ли, че утре е Великден? Ей, какво от това? Ще има хапка и бийка. Ти сам това знаеш. А не виждаш ли, че яйцата чакат някой да ми поеди са? Моги, свърши нещо и ти. Сега не мога. До сега бих джипа на сина ти. Разхождах кучето на снаха ти. А сега трябва да отида до Ентел да платя сметката на скъпата ти внучка. Не ми остава време за една ракия с комшията. Пък да не говорим за карти. А и мача всеки момент ще почне. Пък и новият вестник чака. А ти искаш да ти помагам. В тази къща други няма ли? Имаш деца, внуци, спасявай се. Шуши! Шуши! Ела била! Кажи, мамо Ванче! Хайде да поеди с яйцата. Ето там е боята. Какво? С боя ли? Не! Ти знаеш ли колко пари съм дала за ноктопластика? Трябва да си пазя маникюра. А и нямам никакво време. Толкова ангажменти имам още. След 10 минути трябва да съм на косметик. Дори закъснявам и на фризьор не съм ходила. Ти май искаш да изглеждам ужасно на великденското парти. Обади се на сина си да се върне по-рано от работа. Хайде, чао! Обади се на сина си. Много заета била. Дрън-дрън. Щяла да изглежда зле на партито. То да беше маймуна. След толкова процедури щеше в мисля да се превърне. Здравей, мамо! Как си? Добре, че се връщаш по-рано. Тъкмо ще им помогнеш да поеди сами яйцата. Мамо, аз съм толкова зле, а ти ме занимава с някакви яйца. Толкова проблеми във фирмата. Криза, акциите падат, клиентите все болни, служителите и те. Пуши ми главата. Забравил съм словата, пък взимам го и изчезвам. Дали няма да мога да излъжа Ани да ми помогне? Ани! Ани! Как ли ще влече с тази силна музика? Ани! Какво бе, бабо? Пак ли ще ми изкушаваш с нещо вкусно? Да не си забравил, че се храни здравословно вече? Хайде, бабе, да поеди саме с теб яйцата. Хем ще ти поеди сами буските за здраве. Бабче, ти да не си превъртяла. Аз току-що се направих филик маска, а ти сега боя. В момента съм толкова притеснена. Чудя се какво да облека. Нямам нищо ново до вечера за дискотеката. А ти бои яйца. Айде, че бързам, трябва да звънна. Дани! Дани! Ела, бабе, поне ти ми помогни. За кое бе, бабо? Трябва да сварим и поеди саме яйцата.
че утре е Великден. Нямам време. Съжалявам много, но не мога. Много съм измръл този днес, а трябва и да излизам. Ще ходя на кино. Имам билет за 3D филм. Айде, чао! Ванче, ела да ми видиш яйцата. Ау, колко са красиви. Аз дори не съм ги сварила. Що ще се мъчиш, бе, Ванче? Знаеш ли каква промоция има в мола? Хем сварени, хем които са ми, хем красиви. Дали има още? Сигурно, те бяха много. Да тръгвам тогава бърз към мола. Сам той за мен.